Здравейте хора, в следващото видео на Майнкрафт. В днешното видео ще ви кажа новина. Ще започнем нещо ново в канала. И да, но преди това, абонирайте се за канала, ако сте нови, лайкнете видеото, ако не сте, и го изгледате до края, за да достигне до повече хора. За което благодаря. Сега, да ви обясня какво стана и защо започваме нова поредица на Майнкрафт. Сървъра крашна. Не мога да го пусна, сменям версиите, каквото пробвам се, не става. Затова започваме синглплеер оцеляване, ще го кръстим оцеляването и ще има епизоди понеделник и петък. За сега понеделник и петък ще има епизоди на тази поредица. Може да ги правим понеделник, сряда и петък, но за сега са само понеделник и петък. И сега нека да започваме. Натискаме на синглплеер. Така, сървъра го кръщаваме. Аз пък сървъра. Света го кръщаваме. Георги. Тончерта. Гейминг. Опа. Епизоди. Така. Survival. Няма да пускаме команди, нищо няма да правим. И така. Create. Да им къде ще спомним. Сега. И зарежда света. И пришло време. Чакваме. И да им къде ще спомня. И така спълна на тук. Което ще си спомня това да може да се махне. Така. Добре. Спълна на тук. Няма да играем с ресурсни пакети. Ще ви покажа. 4 ресурсни пакета. Така че би трябвало да е добре. Колко FPS не върви? На 20. Що ми върви на 20? Аз ще снимам. Добре. Тъй. Спълнена на някакъв плаж. Добре. Координатите. Това виж как са го направили на новото и всичко менюто и... Добре. Тъй. В тая синглплеер ще си играе извън камера. Може да правим стримове, ще видя. На тази поредица. Ще видя. Може, ако се направя акаунт, поне в Kik или в Twitch. Може сигурно в Kik ще бъде. Тъй. Дай да отидем да видим какво става тук на тази полянка. Надявам се да ви харесват тия епизоди на тази поредица. Те имаме голяма поляна, което е супер. Ма дайте да почваме да се развиваме. Някъде до село ще видим да се устроим. Затова дайте да отидем да вземем дърво. И да убием малко животно тук да вземем храна, защото има доста храна. Ама първо да отидем да... Ще развиваме бавничко. Няма бързаме. Все пак няма смисъл да бързаме. Аз не виждам смисъл от това. Играем си спокойно. И извън камера ще играя. И ще снимам епизоди. Може да направим и също може да направим и стримове на тая поредица. Но за сега е така. Чакайте, те по-добре ли ще? Те. Да си направим едно крафтинг тейбъл. Правим пръчки. Правим си така кирка. И брадва се няма правим. Не, чай ще направим. Ще направим се, за да имаме. Пък камените. Ще развиме бавно, както ви казах. Все пак може да има и бонус епизоди. Доста бонус епизоди ще има. Така че... Сега да. Тъй, че... Със сървъра няма стана така. Няма какво да направя. Малко лагва, за което се извинявам. Ама... Сървър не знаех, че те ще стане. Затова сега вече ще качвам понеделник и петък на Майнкрафт. И в сряда на Roblox. И събота. Може да събота или неделя. Може и двата дни да качвам на Evotruk, ако искате. Ще видим. Ще направим графика. Сега, днеска това видео
И очаквайте следващото видео в понеделник, което пак ще бъде такова на тая поредица. Тъй, че следващото видео ще бъде в понеделник. И тогава вече ще ви кажа графика. Какъв ще бъде. Така че, аз ще играя в камера. Ако се направя акаунт в Kik и почнем да стримуваме там, ще ви уведомя, ще ви пусна на видеото, ще ви кажа кога са стримовете и така. Но сега играем тук, няма бързаме, няма да се правим на големите прота, играем просто е така, за забава. Малко лагва се, какво да направя. Надявам се да ви харесват тези епизоди на тази поредица за сега. Ама ми харесва на мен за сега. Опа. Ми харесва за сега. Събрахме си пържоли. Може да се съберем още малко, ама сега събрахме доста. Затова дайте да отидем в... да се съберем от дървото там още малко дърво. И да ви попитам, напишите в коментарите каква база искате да се направим. Ето. Село. Супер. Отиваме на там направо. Сега. Супер. Направо отиваме на там, изобщо не ми пука. Отиваме на там. Много ми харесва спауна ни. Ще живеем тук някъде до селото. Има си пещери. Има си голяма поляна, на която ще ловуваме и ще съберем животни за нашите ферми. Ще се направим ферми сигурно. И да. Очаквайте 15 минути епизод. И знаете ли какво? Правим ги понеделник, сряда и петък. Понеделник, сряда и петък очаквайте епизод на тази поредица, а във вторник и петък, във вторник и четвъртък на Roblox. И събота неделя може и да качвам на Евотрък, ако искате. Така че пак съм ангажиран да качвам всеки ден. Пак почнах да качвам всеки ден, ама те е по-добре даже. Имате повече видеа. Така. Тия бали с едно ще ги съберем. Ама не сега. Така. Тук има легло. Сет на спаунпоинта е тук, макар че не сме наблизо, ама пак. Трябва ми камъка и сега няма да чупя на къщите на селените. Здравей. Няма да ви преча. Господине, само идвам да се взема малко храна. И няма да ви пречи защо. Нямам никакви такива намерения. Очаквайте в следващия епизод, вече малко да съм се развил горе-долу, няма да играя чак тук. И така, продължаваме тук. Така. Има си някакви неща тук с това село. Дай да си направим каменни неща. И тук да... Къде си направим мината? Да се заселим. Тук някъде. И тук. Точно тук мисля да го направим. Така. Така ще направим тук точно. Така. Защо свърши спря музиката на Майнкрафт? Тя нещо е хубава, успокояща. Ми харесва. Така. За вас. Успокояма като игра. Малко ми лагва, което не може успокоя, не ми харесва, ама по принцип успокоявам. И събрахме си камък. Аз направим печка и ще си изпечем нещата. Първо слагаме, къде да си слагаме тук. Тук слагаме крафтинг тейбъла. И правим една печка. Така. В печката слагаме това. И слагаме тия плангове. Така. Лагваме изключително много. На колко FPS ми върне на 10 FPS. Майко, ужас. Правилно не знам как ще го заснема до края този епизод. Малко ще извинявате, ама... Събираме ги това. Този епизод ще бъде кратък, защото ми лагва доста.
Ето, погледнете и затова ще бъде малко кратък този епизод. Сега ще съберем сламата. Да крафнем една мътика. И да съберем сламата от тези тук сламата по около къщите. Не знам колко слама ще съберем. Честно да ви кажа, май доста слама ще съберем. Няма си крива душата. Доста слама ще съберем. 20. Има доста къщи, които да експорнем. Така че сигурно много в камера ще ги такова. Може и на... да знам, мога да заснима видео на как продължавам. Може да играе сега в камера. Ще видим. Сега да ги съберем тази слама. Много хляб ще едем. Това видео ще бъде кратко, защото лагва доста. Се извинявам малко, ама не ми харесва да играя, но ме харесва да си игра на Майнкрафт, особено като си играе някакви малки проекти, някакви големи сървъри. Така че може да ни правим скоро сървър. Пишете в коментарите, ако искате сървър, може и да искате. Така. Обаче така. Вървим. Така, той се опеквам. Ама свършил това. Ето, за това говоря. Добре, нищо не мога да направя, затова мисля тук да сложим края на този епизод. Извинявам се за лага, ама следващия епизод вече няма да лагва, би трябвало. Затова, чао, в следващия път. Благодаря, че го изгледахте и лайкнете видеото, ако още не сте. До следващия път.